Пускай. Антидопамин Крю. Попа. 2017-та студио Исток. Сайфър е дето би всички дилъри. Скири ся, идвам от една махла, където всеки ден обикаля дилър с кола. Но писна ми да гледам аз това и писна ми да гледам как продава се за плика. И писна ми всеки ден скандала у дома. И ми писна всеки ден да преживявам някакви лайна. И ми писна и не ми излиза гласа. А това фри го правя и без тева. Искам да ти кажа, че отдавна исках да. И тука ми прекъсна мисълта. Ама въобще не ме бе, брат. Продължавам напред. И не си ми враг, ама ще те направя смачкан като смет. Ако застанеш пред мен, защото аз съм като пистолет. И не съм сумен, ще те стелям. Днес даже да се прецеля, защото мога да го правя. И мога да ви меля, аз съм повече от тях. Повече от тези, дето избират да се правят на главорези. Искам да ти кажа, брат, не ходя с протези, дето влизат ми в носа, все едно са. А мейби искам да ти кажа още хиляди неща. Ама зная, че няма да ти стигне ума да ми приемеш мисълта, защото тя е стрела. А ти, брат, си мишената. Искам да ти кажа, много съм на хъсън да ги накажа. Обаче ще се спра и ще си кажа: брат, престани с тия глупости, помисли дали живота има някакви по-добри страни. И да, има такива. Видях ги и отидах във висшата лига. Мога да ти кажа, брат, аз не съм нига. Ама няма спра да се повтарям, защото ми отива.